Средата на месец ноември в новините на Телемедия ви разказахме за една благородна инициатива, свързана църквата Успение на Пресвета Богородица в село Паталеница. Майсторът, който тогава изработи новият позлатен купол на храма, е Георги Халачев. С него се срещна и кмет Тодор Попов. Той направи нещо, което заслужава уважение, защото сам без някой да го молил, разбира се, зад него стоят още много хора, които са помогнали за това нещо, ремонтира камбанарията на църквата, което е изключително похвално. Това, което Георги е направил, е много достойно. И аз за това не реших да засвидетелствам моето отношение на уважение, както разбира се и на целия ми екип тук на общината, към неговата постъпка, защото такива хора трябва да се представят на обществото и да се оценят. Много е важен жеста, защото всяко едно добро нещо трябва да бъде подпомагано, да бъде презентирано и да бъде давано за пример. Защото колкото повече такива хора има в нашето общество и в нашата община, и в града ни, и в селата ни, толкова по-добре за всички нас. Своята благодарност към градоначалника и към хората в община Пазарджик, които са оценили свършеното от доброволците в Паталеница, изказа и Георги. Радвам се за оценката, която е дадена, положителната, за мен и за хората, които ни подкрепяха в това начинание, че съм добър пример, хубав пример за останалите хора и да ни чакаме и на другите да ни свършат нашата работа. И ние трябва да сме участници в това общество, изграждането на всичко, на живота около нас. И това, което се направи, да се съхранява и да се пази. Благодаря за положителната оценка, която е дадена, и да носам добър пример. Не само аз и хората, които участват в такива добри каузи, хубави каузи, да следват нашия пример. Кметът е убеден, че всяко добро трябва да бъде подкрепяно. Затова стартира и кампания, в която да бъдат показани добрите хора, като Георги и от други населени места в община Пазарджик. Търсим такива хора и ще подем се една кампания във всяко едно село, да ми намерят такива момчета или момичета, които са вършили нещо полезно. Ще взема информация от всички колеги кметове, да ги поздравим, да ги наградим, да ги покажем и да им благодарим. Защото това са много добри дела, които трябва да бъдат показвани. Ако всяко едно село или във всеки един квартал или във всяка една махала тук има по 5-6 такива човека, представете си колко хубави полезни неща могат да се случат. Тодор Попов е убеден, че в общината има още много добри хора като Георги, които трябва да бъдат показвани на обществото като добрия пример, защото доброто ражда добро. Си ни жив и здрав, Господ здраве да ти дава, а Господ гледа и оценява хубавите неща.